Здравейте, уважаеми зрители и читатели на Подбалкански новинар. Днес имаме гости в студиото, скъпи гости. От далечна Америка се завърна в родното си Карлово професор Лолита Николова. Познаваме се с нея, вече правихме едно предаване пред си роднини в село Климен. Наш гост е и управителя на комплекс Старинно Карлово Деспа Ненова, както и кмета на село Климен Мано Манов. Тук поводът да се съберем е една инициатива на професор Лолита Николова. Тя, завръщайки се в Карлово, основа Академия Карлово в родния си град. Проведе се първия конкурс, първия медиен конкурс Горнострямски традиции 2019. Професор Николова, какво точно представлява Академия Карлово? Каква е нейната цел и с какво ще се занимава за в бъдеще? Поводът да се съберем днес... Първия конкурс, медиен конкурс Горнострямски традиции е една от основните дейности на Академия Карлово. Но в същото време ние имаме още много важни други направления. Това е училище за английски, което е за деца и за възрастни. Освен това тутор, т.е. подпомагане на ученици по различни предмети и публикационна дейност. Преди няколко седмици излезна и първата книга, която е по генеалогия на Антоанета Запрянова. Медийният конкурс Горнострямски традиции възникна като една възможност да се открои ролята на медиите в утвърждаването на новите съвременните ценности в Горнострямската долина. Аз преди години тук работих като археолог и открих много нови селища, но винаги съм смятала, че генеалогията, етнографията и съвременните традиции са тези, които създават общността, създават културата, която е необходима, за да можем всички ние да бъдем и спокойни и щастливи в този прекрасен регион. Имахме възможност с членовите на журито, които са Антоанета Запрянова, председател на Българската федерация по генеалогия, както и професор Галя Маринова, която има институт по иновации, да подберем това, което представяше най-добре Карлово, Карловската долина, Горнострямската долина през изминалата година. И ние подбрахме и награждаваме последният начин. Разбира се, имаше много така спорове, но в крайна сметка единодушно избрахме на първо място подбалкански новинар. Честито! С вас направихме едно много хубаво предаване с Мано, предци и роднини, но вие всъщност бяхте изключително активни по време на предизборните борби и всички ние се възхищавахме от огромния труд, който вложихте, огромното сърце да представите най-обективно всички кандидати и не виждахме никаква субективност, виждахме един изключителен професионализъм. Благодаря ви, професор Николова, това е голяма чест за нас, не само вие го казвате, наистина бяха много трудни и много тежки избори. Важното е, че всичко приключи с хепи енд. Вие връчвате на всички нас сертификат за отличие. Малко неудобно се чувстваме. Благодаря ви за първото място. Кажете ни за комплекс Старинно Карлово и за кмета на Климен. На второ място, отново единодушно, беше избран Мано Манов, кмет на село Климен. Той е една всъщност иновационна традиция. Мано със сърце и с отново висок професионализъм винаги представя това, което става в Климент в медиите и изключително важно, за да може една общност да се развива днес, са необходими медиите. Освен това, той има много иновационни авторски приноси през миналата година, включително участието в нашето общо предаване и за това съвсем заслужено получи втора награда. И на трето място, отново единодушно, беше избран рекламният филм за Старинно Карлово. Ние всички смятаме, че Старинно Карлово е едно прекрасно място днес, но се надяваме да бъде един топ световен обект в следващите години. С най-голямо удоволствие ще помагаме да се развива Старинно Карлово и според нас документалният филм, рекламният филм, дава една изключително добра представа за Карлово и е така поканващ туристи от България и от чужбина да дойдат и да видят Старинно Карлово. Честито! Благодаря! Благодаря.
И така сме се събрали тук и всички сте на линия. Господин кмете, наричат ви пазителят на традициите. Как се пазят традициите през годините? Как зад гърба ви застава цялото село, за да се включи в дадена възстановка, за да се включи в кукирския състав, за да пътува в чужбина, където представя карловски региони България? Как се организират всичките тези неща, когато същевременно си и председател на читалище и съчетаваш и кметска работа и какво ли не още друго? Преди всичко се изисква желание и любов към традициите, към българщината, към това, което сме наследили от нашите предци и което, така, ако имаме доброто желание, а ние всички в село Климент го имаме, да го запазим, да го развиваме и да го показваме и на нашите деца, животи, здрави и внуци. Правим всичко възможно, реализираме проекти, различни инициативи. Обхванали сме така много голяма част от населението в това наше семейство, наречено читалище, в което работим и с хората, които нещата се случват с тези хора. Работим в различни групи, още от детската градина. Голяма част от филма, на който станахме свидетели при няколко вечери, премиерата на вашия филм, посветен на село Климент, беше посветена на създаването на първото читалище в Климент. Тогава и сега, то продължава ли да обединява местните хора? Има ли по-малко значение читалището сега, отколкото някога преди векове, когато ни пренесохте в тази лента? Някога е през 1928 година е създадено читалището. Имало и така будни хора, които, нали, сега си спомним и за тях. И ги увековечихме с това тяхно дело в нашия филм. През годините читалищната дейност е замирала, може би и до нула. Имаме години, в които нямаме абсолютно никаква информация, нито за управителния орган. Едва през 50, края на 50-те години и началото на 60-те се появява документация в летописната книга. И от този момент читалището все повече и повече развива своята дейност, все повече хора участват в съставите. Това се вижда с международните участия. 19 пъти сме представили България в чужбина, участваме във всички събори, във всички карнавали, фестивали в България. Работим и по много проекти, нещата се случват, всичкото е на терен, всеки може да заповяда, да дойде, да го види. Преди няколко дни така открихме и алеята на традициите в по главната улица на селото. Това са два пана, които сме ги изложили, всеки може да влезе в ролята на кукер, на коридар. Ние снимахме преди известно време тези пана като предварителен репортаж. Нека да обясним на хората и да ги поканим заедно да посетят село Климент. Това са всъщност пана, които изобразяват краварка, жена, която бие с тиган съпруга си, хайдут, сцени от ежедневието. Те са много интересни. Празниците. Те са на разположение в селото. Да. Алеята е мобилна, можем и по различни празници, по различни поводи да я принесем и на събития в Карлово. Те са финансирани от Фондация Пловдив 2019. Може и на различни събития там също да бъде представена, монтирана тази алея. Преди няколко дни монтирахме и голяма метална книга в началото на алеята, която разказва за всички празници, за всички обичаи, за всички пана отделно. Всеки може да види и действителните образи на хората, които са снимани. На български и на английски език се разказват и за празниците. В книгата са изложени и всички гайтанджийски плетива, орнаменти, украси, които... Кой изработи тази книга, господин Манов? Книгата е по наша инициатива. Ние си направихме дизайна на книгата, как да изглежда. Вече в читалището работят и компетентни хора, които могат и на английски език да превеждат, и така си затворихме кръга. Нещата по-лесно да ни се случват. Също е голяма атракция. Могат да се видят пафтите на Климент през годините. Всяка една от пафтите и със своето значение на по-бедни. Тя е различна. Всяка една е различна. Да, различна, и могат да се видят.
майсторлъка, както казват климинки на манистените колани, които са за... Това е много трудоемък занаят, аз съм снимала такова нещо. Манистата се нижат едно по едно. Да, имаме и майсторки в село, които в момента се занимават с това нещо. Надявам се традициите, работим традициите така да се съхраняват и да се предават на поколенията. Госпожо Ненова, комплекс Старинно Карлово е една от гордостите на града на Левски. Да, точно така. Започна ли да се увеличава туристопотока? Сега вече сме към края на годината, така че мога да ви попитам и да споделите колко туристи минаха през комплекса последната година. Да, наистина комплекс Старинно Карлово се разраства. Със всяка изминалата година процентът е по-висок. Тази година до края на месец октомври имаме около 15 000 посетители. Сериозно увеличение на ръста на посетители? Да, сравнено с миналата година 12 000 имаме през 2018. Развиват се много атракции различни. Напоследък имаме... Кажете ни за последната атракция, аз чух за нея, още не можем да се доберем до вас. Ми да, тя е вече може би малко повече от 6 месеца. Началото на месец април отворихме ателие по граничарство. Имаме се граничарка, има много желаещи ученици, не само от Карлово, от цяла България, където идват и работят на граничарството колело, правят се различни изделия. А в комплекс Старинно Карлово какво предстои да се случва сега по коледните и новогодишните празници? Ще имате ли инициативи? Да, сега от 1 декември отваряме работилничка за изработване на коледни сувенири и сурвачки. И също така започваме от 1 декември, откриваме и коледния базар, който продължава един месец. Така че каня всички да заповядат в къща Бухалов хан. Какво ново можем да очакваме през 2020 година? Нови атракции ще има ли за туристите? Направили сме, да, от април месец 2020 до октомври през целия летен сезон да се случват фолклорни вечери в къща Бухалов хан. Предполагам, ще гостуват различни фолклорни състави. Състави, да. И това всичко ще бъде пред туристи, където ще се прави по-предварителна резервация. Тази реклама ще бъде представена по медиите, на туристическите борси и в сайта на комплекс Старинно Карлово. Аз ви благодаря и на тримата за благодаря. Това предаване, което направихме. Професор Николова, успех ви желая, благодаря. Както и на госпожа Ненова, благодаря. И на господин Аманов. Няма да сте наши гости за последно. Още веднъж успех. И честито. И честити награди, да. Благодаря.